Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Взрив от реакции след президентската клетва на Гордана Силяновска, която избра името Македония пред Конституционното Северна Македония. В Гърция премиерът Мицотаки заговори, че страната минира европейското си бъдеще. От Евросъюза също осъдиха неспазването на споразуменията. Какви са официалните реакции у нас? Започваме. След шофиране с бясна скорост в Пловдив, млад шофьор и приятелката му загинаха. Тежко пострадаха и двама техни приятели. Шофьорът е с 3-годишен стаж зад волана и куп нарушения. Към настоящия момент има 16 нарушения на закона за движение по пътищата. Колко опасни са младите шофьори с малък стаж? Какво показват данните на МВР? Въпреки спекулациите, официално правителството обяви – пенсиите ще се увеличат с 11% от 1 юни. Какви избори, бе? Избори. Не го са за мен, аз ще стана кокмета. Между 50 и 100 лева струва един глас в Бургаско. Първи арести преди избори. Защо Путин назначи за военен министър икономист без военен опит? Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. Шофьорът, който предизвика смъртоносната катастрофа в Пловдив тази нощ, е с 3-годишен стаж зад вулана, но със сериозен стаж в провиненията на пътя. За 3 години той има 16 нарушения на закона и още много други санкции. Сред тях и за причиняване на катастрофа. 21-годишният шофьор с бясна скорост профучал по основен пловдивски булевард и последователно преминал през 4 дървета. Равносметката – двама загинали, той и приятелката му. Двамата му приятели са тежко ранени. Колко опасни са младите шофьори и какво им дава тази увереност да нарушават правилата? По темата работят нашите репортери днес. Първо към Мариела Хубинова за разследването на инцидента. Добър вечер. Добър вечер. Основната версия, по която работят разследващите, е превишена скорост. Изясняват се причините за загубата на контрол над автомобила, в резултат на което е последвал и жестокият фатален удар в дървото. Резултатът, както и вие казахте, двама загинали и трима тежко пострадали. Сред тях един е пожарникар. От КАРТ Пловдив, където работи байката на загиналия, казаха, че за 3-годишния си опит на шофьор момчето е било глобявано за превишена скорост. Често е карал без колан, има и ПТП за неспазване на дистанция. Има регистрирани общо 16 нарушения. От мястото на катастрофата са иззети множество доказателства. На кадрите, които засне нашия оператор, се вижда и балон, но от прокуратурата не пожелаха да кажат дали в автомобила са открити гилзи от райски газ. Между другото, кръвта на водача ще бъде изследвана за алкохол или наркотични вещества. Резултатите все още не са ясни. Сега вижте и подробностите в репортажа. Тежкият инцидент се е разиграл около 3:30 тази сутрин на централния пловдивски булевард Руски. На метър от кръстовището с булевард 6 Септември мощен джип, управляван от 21-годишен младеж, навлязал в разделителната ивица между двете ленти и се блъснал последователно в няколко дървета. За момента водещата версия е превишена скорост. Доста обилен дъжд, пътя е бил мокър и самия факт, че водачът се е движил със скорост, която е била несъобразена с пътните условия, е довело до този трагичен инцидент. Автотехническа експертиза ще докаже с каква скорост се е движил автомобила. При удара той се е разцепил на две, като предната част се е врязала в едно от дърветата, а задната е изхвърчала на 20 метра върху пътното платно. На място загинали водачът и 20-годишно момиче седяло на предната седалка. Младежът, който шофирал от 3 години, вече имал сериозен брой нарушения. Към настоящия момент има 16 нарушения на закона за движение по пътищата, като през годините му са съставени 5 броя актове за установяване на административни нарушения. Има 10 броя фишове за маловажни нарушения и един електронен фиш за превишение на разрешената скорост. Превишението е било със скорост над 21 км, за което нещо му е наложен глоба по фиш в размер на 100 лева.
Все още се изяснява кой е дал мощната кола на младия шофьор. Майката е служител на пътна полиция, но автомобила не е техен. Автомобила е фирмен, регистриране на фирма, която е в град София. В интензивно отделение са настанени 22-годишни момче и момиче, които са били на задната седалка. Лекарите се борят за живота им, като с по-сериозни травми е момичето. В болница е и пожарникар, помагал при спасителната акция. Наистина множество фрактури, най-вероятно ще предстоят операция. Тепърво ще стане ясно дали водач е употребил алкохол или наркотици. Няма данни тежки инцидент да е в резултат на гонка с полицията, заяви служебния вътрешен министър Калин Стоянов. Поредното от няколко месеца пътно-транспортно происшествие, което е извършено от така наречените млади шофьори. Тоест, без да така отклонявам вниманието от МВР, искам да акцентирам на това, че вероятно има някакъв проблем и по отношение на обучението на шофьорите. Пътните експерти отново повдигат темата за забрана за възможността млади шофьори да управляват твърде мощни автомобили. Правят се препоръки за допълнително намаляване на контролните точки, с които те ще разполагат първоначално. И обучението, и възпитанието. И към всичко това се прибавят сега данните от черната статистика. Да, според тях през последните две години близо 2000 души са починали при инциденти с участието на млади шофьори с стаж зад волана до 2 години. Очевидно обаче те са с високо самочувствие за шофьорските си умения и лоша преценка, защото голяма част от тези инциденти са на прави пътни участъци с суха настилка и добра видимост. Какво още показват данните? Въпросът ни е към Йоана Миланова, който сега при нас в студиото. Здравей! Здравейте! За съжаление не мога да съобщя позитивна тенденция за намаляване на катастрофите с участието на млади шофьори, защото за 2022 и 2023 година броят на тези инциденти, на загиналите и на ранените е приблизителен. Да вземем, например, миналата година. Данните показват близо 1000 тежки катастрофи с шофьори с до 2 години стаж зад волана. Броят им представлява цели 13% от всички тежки инциденти. Загиналите са 59, а ранените близо 1400. Сега нещо, което звучи едновременно стряскащо и изненадващо, близо 300 от шофьорите при тези инциденти са били без обезопасителен колан. Много от тях са катастрофирали сами, без да има сблъсък с друг участник в движението. На фона на тези данни от полицията призовават за внимателно шофиране със съобразена скорост, а неправителственият сектор отново подчертава нуждата от спешни мерки. Без сериозно увеличение и без сериозно намаление. Това показва анализът на катастрофите с млади шофьори през последните 2 години. И ако това, че няма много повече жертви, звучи успокояващо, то остава притеснителна липсата на позитивна промяна. Най-силно впечатление прави това, че е много голям броя на самостоятелно катастрофиралите превозни средства в тези произшествия. Или с други думи казано, те самокатастрофират. Само едно превозно средство участва в тези произшествия. Младият шофьор, който се превръща в участник в тежка катастрофа, най-често силно натиска газа и не се съобразява с другите. Често фаталните сблъсъци са извън населените места, направи и сухи участъци. Наистина несъобразената скорост е бичът, който допринася за толкова висок травматизъм при тези произшествия. Последвано, разбира се, от неосигуряване на предимство, внезапна промяна на посоката на движение и останалите нарушения. И ако скоростта е водещата причина за инциденти, от Асоциацията на пострадалите при катастрофи изострят вниманието върху сериозен проблем. Втория по големината град в България, стационарните камери за скорост в града са 0. Пътна полиция разполага с 4 мобилни камери и тя ги сменя в определени периоди, когато правят акции, но стационарни камери в града няма. И отново напомнят нуждата от законодателни промени. Да се ограничат ползването на мощни коли първите 2 години, да се направят рестрикции по отношение на нощното шофиране първите 2 години, да се намали допустимата скорост първите 2 години, да се намали допустимата концентрация на алкохол първите 2 години. Всички тези мерки и подобни на тях работят в доста европейски държави. След тежките инциденти неизбежно идват апелите и към младите шофьори, и към техните близки. Да купиш на млад шофьор джип, мощен джип, огромен, и той да е с много малък стаж,
И това не е добър. Това не е синовна или дъщерна обич. Това е, даваш му едно оръжие в ръцете на това дете. Ако ограничат скоростта си на движение и се движат в допустимите норми, дори да възникне инцидент, той не би бил с тежки последствия. А последствията се измерват в животи. И сега към другите новини от деня. Пенсиите ще се увеличат с 11% от 1 юни. Това поиска служебният премиер Димитър Главчев. Знаете, темата предизвика полемика сред политиците, тъй като при така нареченото швейцарско правило ръста трябва да бъде от 10%. Разминаването е в процентите се случва, защото Кодексът за социално осигуряване регламентира увеличението на пенсиите да става според формулата. Формула, при която се отчитат както ръстът на инфлацията за миналата година, така и половината от средния осигурителен доход. Окончателното решение обаче се взима от Националния осигурителен институт. На следващото заседание на НОИ социалният министър Ивайло Иванов ще предложи увеличението на пенсиите да бъде с по-високия процент. Ако някой друг си е правил, извинявайте за израза, заготовки, смятайки, че ще ги използват тия пари по начина, по който обяснява сега, то не е това правителство. Така че нека да бъдат спокойни, пенсионерите ще получат 11% увеличение. Сумата е обезпечена, тя се намира, приета от Народното събрание, така че всички разчети показват, че няма причина да не бъдат увеличени с 11%. Сега към една идея на лични лекари, която идва след увеличението на броя на болните от коклюш деца. Идеята е децата с пропуснати задължителни ваксини да не бъдат допускани в училище. Целта всъщност е превенция на всички деца в класните стаи. Лекари припомнят, че и в момента деца с пропуснати имунизации не се допускат в детските градини. В Закона за здравето са предвидени и глоби за пропусната имунизация. Тези глоби са от 50 до 100 лева при първо нарушение и от 100 до 200 лева при повторно нарушение. И още нещо, въпреки че здравните инспекции, които налагат тези глоби, са подчинени на Здравното министерство, там няма обобщена информация колко са санкционираните. 8-годишната дъщеря на Асия няма пропусната ваксина от задължителния имунизационен календар. Това е единствения начин да се отървем от болести, които ще се върнат с годините, от които медицината е намерила решение, ние се връщаме към тях след 100 години. Но практиката на личните лекари показва, че не всички родители мислят като Асия. Понякога се е налагало да се разделим с наши пациенти, поради това, че те искат да не правят имунизации. Някои много настоят да бъдат записани като направени. Ако детето, примерно, заболее от тази инфекциозна болест, то тежко и се случи нещо с него, всъщност тази отговорност се разпределя между родителя, примерно, и лекаря, който е направил това. Така че такова нещо е немислимо да се направи. В началото на всяка учебна година родителите трябва да предоставят в училищата така наречената профилактична карта, в която има данни за всички задължителни имунизации на децата. Все по-често се наблюдават ученици, които нямат пълния набор имунизации, които са задължителни. Няма правило да не се допускат в училище. Неимунизираните деца поставят в риск от заразяване с учениците си. По-лесно се допуска внасяне на зараза в една по-малка група, а после се предава и при останалите. Идеята на лекарите невакцинирани деца да не се допускат в училище, каквото е правилото в детските градини, не среща одобрението на родители и училищни директори. Всяко дете пък заслужава право на образование. То и така не върви да ги лишим децата от образование. Бариерата трябва да бъде при родителите, които направят своите стъпки, след това при лекарите. При нас просто трябва да продължи практиката. Записва се ученика, има си личен картон с имунизациите и нищо повече. От Здравното министерство не ни отговориха колко деца не са допуснати в детските градини заради пропуснати задължителни ваксини. В министерството не е постъпило официално предложение от лекари за затягане на контрола за неваксинирани деца в училищата. Не е ясно и колко деца не са ваксинирани по медицински причини. Първи арести за търговия с гласове за предстоящите избори. При специализирана полицейска акция в два квартала на Бургас бяха задържани 9 души. И по данните на МВР, в момента един глас в региона се търгува между 50 и 100 лева. Акцията започна от бургаския квартал Горно Езерово. Сутринта ставам сега и гледам, полиция има.
Защо магазините ли, не знам. От една от къщите спецполицаи изкараха мъж с белезници. Защо ми е дистрибутор? Дистрибутор на какво? На безалкохолни напитки. Не. Занимава ли се с търговия на гласове? Не. Не. Друг път вас идва ли си? Идват май. Не май, ми идват. Всяка година идват. От съседен имот полицията изведе и друг мъж, който има роднински връзки с първия задържан. Повечето от арестуваните имат магазини в квартала, които дават стоки на вересия. Схемите са опрощаване на задължения, както и предлагане на пари за гласуване за определена партия и определен кандидат с преференция. Между 50 и 100 лева. В дома на една от задържаните е намерена тетрадка с много имена. Към настоящият момент са събрани като веществени доказателства намерените списъци с имена, за които са на лице данни, че точно тези лица, на тях ще им бъдат предлагани съответните финансови възнаграждения, за да се гласуват за определена партия или за определен кандидат. Какие избори, бе? Избори. Да гласуват за мен, аз ще станам кокумета. Проверени са общо 17 обекта в Бургас. През целия ден засилено остава полицейското присъствие в кварталите на Бургас, където тази сутрин имаше арести. Акцията започва за пръв път само дни след старта на кампанията, за да се пресече канала за изборна търговия още преди същинското купуване на гласове. Срещу това ще се бори и специално междуведомствено звено. Най-вече да се работи в много тясно взаимодействие между колегите от ДАНС, които предимно получават оперативната информация, и съответно колегите от прокуратурата, с които ние от МВР ще работим много тясно. До момента полицията в Бургас е получила 27 сигнала за изборна търговия. Акциите продължават. Районната прокуратура в Кюстендил повдигна обвинение на кмета на Дупница Първан Данков. Кметът заплашил шефа на полицията в града и семейството му. Антония Сокалинска, включваме сега. Имаше брифинг тази вечер в Кюстендил. Сега от теб ще разберем, Тони, и подробностите защо кметът е заплашвал полицейския шеф. Здравейте! До 5 години затвор може да получи кметът на Дупница Първан Данков, след като днес след обед районната прокуратура в Кюстендил му повдигна обвинение. Обвинението е за закана с престъпление срещу личността на временно изпълняващият директор на полицията в Дупница. В средата на месец март, по време на изпълнение на служебните му задължения, полицейският шеф и семейството му били заплашени от кметът на Дупница Първан Данков, че щял да се разправи с тях. Два месеца по-късно районната прокуратура успя да събере достатъчно доказателство по досъдебното производство и днес след обед беше повдигнато и обвинение на кмета. Чуйте повече от брифинга, който беше даден преди час. Случаят е от 15 март 2024 година, като заканата, която е отправена, е с думите: «Щом искаш война, ще имаш война, ще те приключа и засипя теб и твоите близки». Господин Данков се е явил в 15.30 часа за предявяване на обвинението, присъствието на двама адвокати, отказава да дава обяснения, не се е признал за виновен. Поводът е във връзка с проверка, извършвана в районното управление град Дупница, по повод на която са поискани документи и е изпратена призовка на кмета Първан Дангов. Срещу кмета на Дупница Първан Данков се водят и други досъдебни производства. Има и няколко преписки. Те са по сигнали на бивши вече служители на община Дупница, които са съобщили и са се оплакали, че всъщност кметът ги е принудил да напуснат работа. Образувано е и досъдебно производство по един скандал, който се развихри в Дупница преди около 2 седмици. Той касаеше отрязването на няколко дървета на централният площад в града. Такава информацията за сега. Да, благодаря на Антония Сокалинска. Много шум вдигна кмета на Дупница само за първите месеци от новия си мандат. Да, и сега от скандала в Дупница към скандала с клетвата на новата президентка на Република Северна Македония, която избра пътя на провокацията, като наричаше страната Македония вместо Северна Македония, както е договорено през 2019-та, и каквото е конституционното име на страната. У нас позициите на президента и премиера по темата съвпаднаха. България не приема изявление и поведение, които противоречат на договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество от 2017 година и на други международни договори, които Република Северна Македония е подписала. Ирина Цонева работи по темата. Вижте.
позицията на държавния глава се казва, че Република Северна Македония е страна член на НАТО, от което проистичат съответните задължения и отговорности. Румен Радев е убеден, че европейската перспектива на страната зависи от стриктното изпълнение на международните договори, както и от одобрената от Европейския съвет през юли 2022 година преговорна рамка, която няма да бъде ревизирана. Според служебния премиер, България многократно и ясно е заявявала своята позиция, че договореностите трябва стриктно да се изпълняват. Димитър Главчев е убеден, че европейската перспектива на Република Северна Македония ще зависи изцяло от всеобхватното изпълнение от нейна страна на одобрените от всички договорености от юли 2022 година. По-късно пред медиите в Министерския съвет премиерът добави: който иска да става член на Европейски съюз, трябва да се съобразява с изискванията на останалите държави членки. И това е позицията. Знаете обаче от друга страна, че на 1 август 2017 година ние сключихме договор за добросъседство с Република Северна Македония и сме последователни в подкрепата ѝ за нейната европейска перспектива. Вчера по време на полагането на клетва Силяновска-Давкова нарече страната си Македония вместо с конституционното име. По-рано по време на предизборната си кампания Силяновска неведнъж критикува и поетия през 22 година ангажимент от Скопие да впише българското малцинство в конституцията си. Това е едно от условията, които Северна Македония трябва да изпълни, за да се присъедини към Евросъюза. Пред БНТ бившият външен министър Милен Киремечиев коментира, че всички очаквания на страната ни за лош старт на встъпването в длъжност на новия президент са се сбъднали. За съжаление, госпожа Силяновска, въпреки че е юрист от конституционно право, видимо е тръгнала по пътя на резка конфронтация. Според мен тя още просто не осъзнава какъв пост е заела и каква отговорност носи с този пост. Ако тази тенденция в действията на президента и спечелилата изборите партия ВМРО ДПМН продължи, реакцията на България трябва да бъде много спокойна, съветва Киремичев. Защото видимо е, че Северна Македония къса за своята евроатлантическа интеграция, категорично показва желание за конфронтация и то с двете страни членки на Европейския съюз, които са и съседи, и България, и Гърция. Ние трябва да бъдем изключително твърди, изключително спокойни. Нашия спор в момента не е с Северна Македония. Какви обаче трябва да бъдат стъпките на дипломацията ни относно вписването на българското малцинство в Конституцията? На този въпрос Киремичев отговори скептично. Съжаление, нямаме много ходове. Милен Киремичев прогнозира сърбизация във външната политика на страната и много по-близки отношения с Китай и Русия, както и видимо влошаване на отношенията с Евросъюза. Той обаче припомни, че глава добросъседски отношения и върховенство на закона е първата, която се отваря при преговори с Евросъюза и последната, която се затваря. Така че според него, ако още на първата глава Северна Македония покаже незачитане на добросъседските ценности с България и Гърция, няма шанс преговорите да продължат. От кабинета на президента на Северна Македония днес заявиха едновременно две противоречащи си неща. Първо, че президентът Гордана Силяновска-Давкова ще се придържа към официалното прилагане на конституционното име на страната. И второ, в изявлението се посочва, че президентът има право да използва името Македония като акт на лично право на самоопределение и самоидентификация. С реакция излезе и външното министерство на Северна Македония. Съобщението се призовава избраните държавни функционери да бъдат внимателни по отношение на зачитане на договор от Преспа. Външното министерство в Скопие, чийто министър все още е Бояр Османи, потвърждава твърдата решимост на страната за спазване на конституционните разпоредби, както и на всички международно поети задължения. И поглед към евроинституциите. Европейският съюз очаква от Северна Македония да изпълнява сключените с Атина и София договори за името на страната и добросъседските отношения. Още заказаното в последните часове в Брюксел и Атина от Тесислава Апостолова. Малко след като поздравиха Гордана Силяновска за избирането и за президент, лидерите на европейските институции остро я критикуваха, че не използва конституционното име на страната по време на церемонията по полагането на клетва. Брюксел напомни на Скопие значението на пълното спазване на договорите с България и Гърция,
които са правно обвързващи за страните. От Европейската комисия за сега дори не обсъждат вариант новите власти в Северна Македония да не изпълнят ангажиментите си по договорите. Това, което се очаква от Северна Македония, беше ясно заявено в последния доклад за напредъка на страната към Европейския съюз. Страната трябва добросъвестно да изпълнява съществуващите двустранни договори, включително договора от Преспа и договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество с България и неговите протоколи. Това са очакванията на Европейския съюз. Преди да започне същинските преговори за членство в Европейския съюз, Брюксел очаква от Северна Македония да промени конституцията си и да включи в нея българите, наравно с останалите народи в страната. Гърция също реагира остро на клетвата на новия президент на Северна Македония. Премиерът Кириакос Мицотакис нарече поведението на Силяновска провокативно, незаконно и недопустимо. Според него тя нарушава договора от Преспа и самата конституция на Северна Македония, а също така подкопава бъдещето на страната си в Европейския съюз. Гърция е категорична, че няма да приеме предявяването на претенции от страна на Северна Македония. От това, което имаме да спечелим всички, това е да признаем ситуацията, която съществува, да кажем върху това, че Македония има друго значение за нашите съседи, а друго значение за гърците. И Преското споразумение това реши и трябва всички да помогнат към тая насока. След дълги години на спорове, през 2018-та Атина и Скопие подписаха в Преспа договора, с който тогавашната Република Македония се съгласи да промени името си на Република Северна Македония. В замяна Гърция оттегли възраженията си към присъединяването на страната към НАТО и Европейския съюз. Пред света стои въпросът. Как ще се промени хода на войната в Украйна, след като Путин направи рокади в ешелона за сигурност? Икономист без военен опит замени дългогодишния руски министър на отбраната Сергей Шойгу. За поста е предложен досегашният първи вицепремиер Андрей Белоусов. Изненадващото отстраняване на 68-годишния Шойгу е тълкувано от анализатори като сигнал, че Кремъл се опитва да мобилизира икономиката и военно-промишления комплекс. След 12 години начело на Министерството на отбраната, Сергей Шойгу няма да заема министерски пост в новото руско правителство. Смятан за приближен на Путин, когато често водеше на риболов в родния Сибир, напоследък той беше критикуван заради липсата на напредък в наричаната от Русия специална военна операция в Украйна. Миналата година влезе в открита вражда с загиналия шеф на наемническата групировка Вагнер Евгений Пригожин за начина, по който Москва води война. Сега Шойгу ще съветва Путин по въпросите на националната сигурност, като секретар на влиятелния съвет за сигурност на Руската федерация. На негово място застава Андрей Белоусов, икономист без военно образование и опит. Много е важно икономиката на силовия сектор да се впише в икономиката на страната. Да се впише така, че да съответства на динамиката на настоящия момент. И вторият важен момент. Днес на бойното поле побеждава този, който е по-отворен към иновации и максимално бързото им внедряване. Андрей Белоусов е роден в Москва през 1959. На младини тренира самбо и карате. През първия мандат на Путин през 2000-та година става съветник на свободна практика на премиерите Михаил Касянов и Михаил Фрадков. Бил е икономически министър и председател на съвета на директорите на петролната компания Роснефт. Президентски съветник по икономическите въпроси, а досега заемаше поста първи вице-премьер на Русия. От 2022 е включен в списъка с санкции на Европейския съюз. Белоусов беше изслушан днес пред парламентарната комисия по отбрана и сигурност. Той се обяви за по-добри грижи за войниците, включително по-добър достъп до жилища, болници и социални помощи. Смятам, че е неудобно, когато участниците в специалната военна операция, които се връщат в отпуск, са изпращани от гражданските медицински институции в болници, които често са просто препълнени. Този въпрос трябва да бъде решен. Сред първите реакции беше тази на британския министър на отбраната Грант Шапс, според когото Русия се нуждае от министър, който да сложи край на инвазията в Украйна, но вместо това получава още една марионетка на Путин. Ето какво се случва и на фронта. Украинската армия съобщи, че е спряла по-нататъчното настъпление на руските части при село Лукянци в северната част на Харковска област. Според украинските военни, там руснаците са постигнали, цитат, частичен успех.
Според украинския генерален щаб, руските сили продължават офанзивата си и Украина ще продължи да струпва бойни части в района в зависимост от ситуацията. Русия атакувала нови райони с малки въоръжени групи в Харковска област в опит да разшири фронта и да разтегли украинската отбрана, съобщи местният губернатор. Той отбеляза, че срещу страната му в петък е бил открит нов североизточен фронт. Командването на фронта край Харков е поверено на бригаден генерал Михайло Драпати, ръководил освобождаването на Южната Херсонска област през ноември 2022 година. Русия настъпва по няколко направления край град Вовчанск, където е в ход евакуация. Москва обяви, че е завладяла 9 населени места в Харковска област. Нашата цел е очевидна. Трябва да причиним възможно най-големи загуби на окупатора. В частност, обстановката в покрайнините на град Вовчанск е много трудна. Градът е под постоянен руски обстрел. В ход са контратаки на нашите военни. На местните жители се оказва помощ. Градът е в руини. Много хора бяха ранени. Миналата нощ трябваше да изровим трима души от руините. Един почина. Няколко души бяха убити при обстрелите срещу Вовчанск. Това е положението. Най-добре е всеки да се евакуира, защото може да умре от обстрел дори само като си стои у дома. Не възнамерявахме да напуснем. Думът си е дом. Бременната съпруга на руски опозиционер получил беженски статут у нас, се оказа, без никакви документи в България. Въпреки че плаща осигуровките си у нас, Татяна дори не може да се обърне към лекаря, който е следил бременността и досега. За този казус разказват Давид Сукнаров и Виолета Русенова. Татяна и Андрей се местят в България, защото в Русия той е преследван заради проукраинските си позиции. Срещу него има и издадена присъда. Първоначално той идва сам, избира Бургас и подава молба за закрила. След среднощен разпит от полицията в дома им в Русия, Татяна решава да го последва. У нас тя намира лекар, който да следи бременността й, която е рискова заради увита пъпна връв. Ние сме против войната, която Русия започна в Украина. Ние искаме мир. На руската нова година вкъщи пристигна полиция. В дома ни там ме разпитваха дълго и след този случай решихме, че е по-добре и аз да напусна родината си. Сега се притеснявам за себе си и за бъдещето ми дете. След като документите й са отхвърлени, тя вече се води нелегален мигрант, а това има своето последствие. Най-вероятно ще се наложи цезарово сечение и заради това, че нямам дори временен статут, не мога да се възползвам от медицинска помощ и проследяване на бременността. Адвокатът ти посочва и пропуските в този казус. Госпожата си оттеглила жалбата срещу отказа на Държавната агенция за бежанци за предоставяне на бежански статут по техни уверения, че е много по-лесен и бърз начин е, след като съпруга и веднъж е станал беженец, тя да направи така наречената процедура по събиране на семейство. Въпреки напредналата си бременност, тя отива до София на два пъти да подава молба, защото първият път не получава входящ номер. Това е най-големият пропуск, бих казал, на Държавната агенция за бежанци, че не са й дали входящ номер. На 22 април на практика тя няма доказателство, че е подадена молбата. Започва периода, т.е. срока за действие от страна на Държавната агенция за бежанци да върви от 8 май, което губи няколко ценни седмици. Нямам време, за съжаление. Те ми казаха да стоя и да чакам, а аз не мога. От Държавната агенция за бежанците посочиха за посвета и у нас, че последващата молба на Татяна е подадена на 8 май и вече има издадено решение за допустимост. А заради напредналата и бременност, още утре ще й бъде издадена нова зелена карта. Докато се борят с системата, семейството чака Андрей младши. Делегация на Червения кръст за първи път посети екипажа на кораба Galaxy Leader, похитено от йеменските бунтовници хути през ноември. Сред 25-мата задържани на борда има граждани, знаете, на България, на Украина, Мексико и Филипините. Представителите на Червения кръст са проверили здравословното състояние на пленените моряци, които според похитителите имали редовна връзка с семействата си. Групировката на хутите Ансар Алах започна да атакува кораби, свързани с Израел, след ескалацията на израелско-палестинския конфликт. Galaxy Leader беше похитен на 19 ноември и закотвен в района на пристанищния град Худейда. Ансар Алах обвързва съдбата на екипажа с палестинската кауза. Хутите предупредиха, че моряците няма да бъдат освободени, докато Израел продължава бойните действия в Газа и не договори постоянно прекратяване на огъня с Хамас.
Съдбата на екипажа е ясна. Тя е свързана с нашите братя в Хамас и Ал-Касам. Призоваваме затворниците да преговарят с техните страни. Те работят на израелски кораб. Съдбата им е обвързана с този кораб. Ако установим връзка с братята в Ал-Касам и те се съгласят да ги освободим, за нас не е проблем да го направим. Успяхме да говорим с екипажа. Основната ни цел беше да предадем послание на Червения кръст, както и вести от семействата на моряците, а също и да занесем техни послания до дома. Установихме, че екипажа е в добро състояние. Софийският градски съд остави в арест Красимира Трифонова. Тя е обвинена заедно с дъщеря си Габриела за убийството на зет си Пейо Пеев. Защитата й поиска по-лека мярка заради здравословното състояние на жената. Пред съда Трифонова пред сълзи каза, че не е убивала никого. От прокуратурата обаче припомниха, че генетичен материал от Красимира е открит както по кабела, с който е удушен Пейо, така и по ключа от автомобила, който беше открит опожарен на Витоша. Съдята каза, че Красимира няколко пъти е консултирана с лекар и настанявана в болницата на затвора, давали и антидепресанти и успокоителни и не се налага хоспитализация. Преди заседанието пред съдебната палата отново се събраха близки на убития мъж с искане за справедливи присъди. А днес, 13 май 2024 година, е денят на данъчната свобода у нас. Какво означава това? Това всъщност е една хипотетична дата, на която бихме попълнили държавната хазна, ако всичко, което изработвахме от началото на годината, отиваше именно в полза на бюджета. Какво обаче говори това за благосъстоянието ни? Репортажът е на Николай Минков. Тази година са били нужни общо 134 дни, за да попълним заложените в бюджета приходи от 75,3 милиарда лева или всеки ден икономиката е произвеждала по 125 милиона лева. Според икономиста Петър Ганев, денят за данъчна свобода не може да настъпи по-рано, защото има редица косвени данъци, които изискват повече време за отработването им, въпреки че основните налози не се променят през годините. Винаги всяка година се появява по някой малък данък да се вдигне, дали ще акцизи, дали ще е максимален осигурителен доход, дали ще бъде местен данък. В момента очевидно сме в период, в който местните данъци след изборите по-скоро вървят нагоре. Така че икономиката успява да навакса, успява да създава, но през последните години не можем да кажем, че българина работи по-малко за държавата, тъй като нямаме голям пример за намаление на данъци. Друга причина, поради която не може процентно да се промени съотношението работа за държавата и за себе си, е дефицитът бюджета. За съжаление, дефицит, който ние наричаме дни за отработване, но това са 6-7 милиарда лева, които са заложени тази следващите 1-2 години, което означава, че потенциално или дълга ще нараства, има съответно риски за данъците. Когато имаш дефицит в средносрочен план, риска за данъците винаги стои. Изчисление на Българската стопанска камара показва, че данъчната свобода би настъпила с месец и половина по-рано, ако държавата подобри 4 основни показателя. Основният проблем според Българската стопанска камара е неефективната фискална политика. В последните години всеки един от бюджетите е на дефицит, което означава, че има нужда от по-голяма събираемост от данъци или приходи, за да покрием голяма част от раздутите правителствени разходи. Така че това е една от причините. На второ място, недоброто усвояване на европейските средства. Плана за възстановяване и устойчивост, фондовите на ЕС-а. Тези средства трябва да бъдат заместени с бюджетни приходи. На трето място, забавената или липсата на реформа в държавната администрация, тъй като тя е прекомерна спрямо населението, което води до издръжка на не само на хората в администрацията, повече сгради, повече автомобили. Четвърта, неефективно наистина управление на публичните средства. Основната тежест за пълненето на хазната пада върху облагането на потреблението над 31%, а за преките данъци остават едва 16%. Втора седмица. Институции и неправителствени организации в спор. Законна ли е новата организация на движението в центъра на София? Днес още повече се заплете новата сюжетна линия. Съгласувала ли е действително Столичната дирекция на вътрешните работи проекта за велоалеите? Виктор Борисов се опита да събере фактите. Процедурата изисква, след като проектът за нова организация на движението в София бъде одобрен от комисията в Столичната община, да бъде изпратен за съгласуване и във Вътрешното министерство. Тази организация на движението е незаконосъобразна.
към настоящия момент тя е незаконосъобразна. Може да е много хубава, ама е незаконосъобразна. Проблемът е, че всъщност МВР този проект не е бил входиран. Така че ние нямаме становището на Министерство на вътрешните работи. От СДВР също потвърдиха, че при тях проект за съгласуване не е постъпвал. Позицията на Столична дирекция на вътрешните работи е, че самия проект не е съгласуван по надлежния ред от отдел Пътна полиция. От Института за пътна безопасност показаха документ, според който СДВР е съгласувала проекта. Налице е пълна некомпетентност и от Столична община, и от страна на МВР. Аз преди малко ви предоставих документ, с който е видно, че шефа на КАТ е съгласувал този проект с неговия подпис. В същото време обаче, той е съгласувал този проект като временна организация с типови схеми, която трябва да се, съгласно наредбата, трябва да се извърши целият ремонт за до две денонощия. А ние вече в две седмици го правим. От СДВР коментираха за посвета и у нас, че показаното становище е за текущ ремонт от началото на годината, каквито се сключват с редица фирми и не се отнася до настоящия проект. От Европейския център за транспортни политики пък се съмняват дали проектът е бил изобщо съгласуван на Транспортната комисия в общината, след като установяват разминаване в страниците на протокола от заседанието. Първата и последната страница съвсем не кореспондират с текста, който е вътре. Ние имаме съмнение, поради това сме уведомили разследващите органи, които те ще проверят, ще разпитат всеки член на комисията, ще сравнат дали това е всъщност истинския дневен ред на тази комисия, дали наистина тези проекти изобщо са гледани на тази малка транспортна комисия. От общината днес отклониха поканата ни да покажат всички документи по проекта. В позиция заявиха, че той е одобрен от Постоянната комисия по транспорт и на нея е присъствал представител на СДВР, който е подписал протокола без забележки. Днес за първи път в катедралата Св. Александър Невски беше отслужен молебен за здравните работници. Молебенът ще бъде включен и в църковния календар. Предложението е на началника на Военно-медицинската академия и беше прието от Светия Синод. Вижте. Молебенът идва на фона на задълбочаващата се криза с липса на кадри. У нас не достигат близо 30 000 медицински сестри. Искам след 10 години, когато дойдат новите, младите сестри, за които ние ще се борим, смело да застанат и да кажат, аз съм медицинска сестра. И това да е една достойна професия. Забелязваме прегаряне при нашите сестри, защото те са недостатъчни. Този молебен допълва тази симфония, която е между вяра и медицина, която ние забравихме във времето. Ние се материализирахме до такава степен, че вече изгубихме вярата си. А как без вяра ще лекуваме с милосърдие и с страдание? Молебенът беше отслужен с благословението на наместник-председателя на Светия Синод на Българската православна църква, върчанския митрополит Григорий. Да изразим своята благодарност към всички тях, тези, които се грижат за нашите ближни, и то именно в най-трудните моменти от техния живот. Така се разделяме. Спокойна вечер. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.